Внимание, внимание! Идва този поздрав от Алив град Шивачево. Денчо Казино! Идва един поздрав специално от Али, здраве някъдето няма страх пред никой поздравява братята си Денчо Баровеца, Иван Тигъра, Шико Курварена, Исус Малкия, Петко Пияча, Исус от Холандия. Дето е дето, кабада цяла Холандия, и Алито черния коласа, фамилия таковци пред никой. Те ни отстъпат назад, не дават никога, защото са легендарните за Туйчи град Шивачево. Не се занимавайте са, те са фамилия таковци. Защото те газят и мачкат, защото имат един дядо Исус, който нямаше страх пред никой. И те са за всичко това фамилия таковци аша. Бе, таковци, мачкайте наред, и това е поздравът от Али за фамилията си, дето събира 100 човека, защото името му се знае навсякъде.